Обещавам ви интересни минути. Останете с мен. Раз, два, три. По принцип смятам да си говорим за музика. Добре, с удоволствие. Спомен от студио. Къде беше и какво записвахте? Ами те, моите спомени от студио са ежедневни, защото аз имам това щастие да ми се сбъдне една от моите мечти, да си имам собствено студио. Успях да направя това студио, готово е вече от повече от една година и работя в него. И тъй като почти всеки ден съм в него, спомените са ми непрекъснати. И от днеска сутринта имам спомен от студиото. Това не граничи ли със щастието? Ами това е, да, много е приятно. Това беше една от мечтите ми, да имам собствено студио, където да мога вътре да работя каквото искам. Ето сега, например, направих един експеримент. Записах една песен, нова, с двоен бас. Единият бас свири много ниско-долу, а другия свири високо, мелодично, а по средата има една ниска китара. И става страшно интересно звучение. Почти мисля, че не съм чувал такова. Това не можех да го направя никога, ако нямах собствено студио, където да направя този опит. Много хора казват, че най-добрите неща в студио се получават благодарение на експеримента. От тая гледна точка мисля, че се разбирам. Така е, да, общо взето така е. Някои неща са обмислени и предварително, но импровизацията и експеримента са много важни. Какво означава баса за теб? Ами, той е някакси сляд с мен. Аз, когато излеза на сцена, не се чувствам добре, ако съм без бас. Примерно само като певец, така с един микрофон да пея, се чувствам неловко. Трябва да имам и бас, тогава се чувствам по-добре. Върни се малко назад във времето и ми кажи, защо точно бас? Как се случи така, че първата бас-китара попадна в ръцете ти? Ами, то е малко смешно. Тогава имаше една група бандараците, преди Щурците. Всички свирихме по-малко на акустични китари. Още беше ученическа група. И бандарака, който беше в Тартора, най-възрастният от нас, свирише най-хубаво на китара, между другото. Той беше, щеше да бъде соло-китарист, това е ясно. А между другите не беше ясно кой ще бъде басист и кой китарист. И той ми каза, Киро, ти си най-дълъг, значи ти ще си басист, защото това е най-голямата китара. И така станах басист. Добре, сериозно, каква е разликата между бас-китарата с 4, с 5 и с 6 страни? Ти самия, на каква предпочиташ да свириш? И аз свира на басове с 4 струни, въпреки че интересно е да свири на бас с 5 струни. Защото... Глизотия ли е това? 5 струни? Не, не, има една още по-ниска струна, която в някакъв случай се оказа много полезна. Хубаво е, хубаво е бас с 5 струни. 6 вече, майче е глизотия. На колко години се чувстваш? Абе, аз никога не забелязвам, че годините минават. Вътрешно се чувствам много млад. Само като се погледна в огледалото и виждам доста прошарени мустаци и коси, тогава се сещам вече, че съм на доста години и че добре се чувствам. Да чукам на дърво. Добре, интересно ми е. Известен си, имаш си име, имаш дълга кариера зад гърба си и когато в един момент в малък провинциален град момче като мен ти каже, да си поговорим за 15-ти на минутка пред микрофон, досадно ли ти? Сериозно питам. Ами не, не, не ми е досадно. Аз обикновено имам много ангажименти и не винаги мога да го правя, защото обикновено се бързам за някъде, обаче ако не бързам, не ми е никак досадно. Приятно ми е. Е, разбира се, още по-приятно ми е да си говоря без микрофон, ако трябва да бъдем честни, ама става и с микрофон. Добре, абстрахирай се от него. Кои са момчетата, с които ти е било най-приятно да работиш? Така, пак връщаме се назад във времето. Щурците? С Щурците, естествено. Валди Тотев, Пеци Гюзелев и Георги Марков. Искам да ти покажа нещо, ще ми бъде много любопитно как ще приемеш тази, предполагам, изненада. Спомняш ли си тази плоча? Това е първата ни плоча, как няма да си я спомням. Ето, виж. Това е първата плоча на Щурците, с звън веселина, малкия светъл прозорец и изпрашане. Ето това съм аз. Ето това е Пеци Гюзелев. Това са Веско Кисьов и Пепи Цанков от старата група Щурците, също наши приятели и до този момент. Но след като ние двамата специи влезахме в казармата, се разделихме с тях и след това взехме нови момчета и така групата доби друг вид. Но всъщност най-успешната част на Щурците, те всъщност имат два периода. Единият е до казармата и другият е след казармата. Валди Тотев и Георги Марков са от периода след казармата.
Тази плоча е буквално... Тая плоча и че е така запазена в хубав вид. Тя е буквално една реликва, затова много държа да ти я покажа. Да, аз я имам също между. Имаме тая плоча. Иска да те попитам нещо, което ми беше много интересно. Художник Ирина Маричкова. Има ли нещо общо? Ах, това е майка ми, Бог да я прости, тя почина вече. Тя отначало се занимаваше с дизайна на група Щурците. Не само тази кълъвка, ами и костюмите на групата, външния вид, прически като на Битълс, но малко по-различни, много неща. Да, тя беше един голям фен и стимулатор за нашата група. Както виждаш, имаш, ти самия имаш приятели, които може би не са те и виждали, обаче пазят плоча като тази. Предполагам, че наистина си е нещо. Еми да, да, радвам се, че я виждам тук в Асеновград тая плоча. Пазете се, тя е голяма рядкост. Наистина е голяма рядкост, да. Добре, ако се върнем в настоящето само с няколко думи. Какво е интересното в момента около теб и какво ще бъде интересното в близките няколко месеца? Все така около теб. Ами скоро завърших музиката за един филм, сериал, 7 сериен, телевизионен. Той е, нарича се Дунав мост, един филм за съвременния живот на младите хора. Доста трагичен, между впрочем. Направих една много хубава песен за този филм, доста тъжна стана. В момента обмислям нов албум. Работното му заглавие е 21 век, може да остане и окончателно. Какъв човек си извън живота? Извън сцената по-скоро. Извън живота ще видим в отвъдното какъв ще бъде и къде ще отида. Ами не знам, това другите ще кажат. Честно казано, не обичам шумните места, не обичам да хода по места, където събират много хора. Изглежда, защото професията ми е такава, че е свързана с шумни места и много хора. И затова обичам да седа вкъщи, да чета книги, да слушам музика, да работя в студиото. Това е. Беше ми приятно. Много ти благодаря. И на мен също. Обичам синьото небе.